хиляди хора в Украйна се нуждаят от нашата помощ сега. Да го направим заедно, като се включим в кампанията на Българският Червен кръст. Повече информация как да дарите на www.redcross.bg. Утре точно в 12.30 по BTV ще се състои благотворителният концерт под мотото «Мир, любов, съпричастност, подкрепа на пострадалите в Украйна». Звездите на България ще пеят за децата на Украйна. Моите гости днес също ще бъдат част от това събитие. Братя Аргирови са при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодарим за поканата. Благодарим. Ще бъдете част от това събитие. Казахме току-що, защо приехте тази покана? Ми приехме, защото човек не може да остане равнодушен на това, което става, и човек трябва да е състрадателен. Каузата е много си заслужава и ние въобще даже не се замислихме. Сигурна съм, че е така. Аз мисля, че в момента е време разделно. Както книгата на Антон Дончев. Просто ние трябва да решим къде сме и с кой сме. С цивилизования свят или на страната на други хора. Изпитвате ли притеснение от случващото се или дори страх? Не, страх не, притеснение също не, защото то, каквото е писано, каквото началника отгоре е решил, това ще се случи, но вярваме, че няма да се стигне до по-тежки развръзки, например. Аз вярвам, че трябва да има мир. И вярвам, че мирът ще победи. И не вярвам, че Русия е Путин. Аз имам много приятели руснаци, хора на изкуството, които виждаме, че има и протести в Русия. Вярвам, че Русия не е Путин. Така е, но пък има блокада към всички хора от Русия. Видяхме сега много европейски опери, филхармонии, изхвърлиха руски артисти от съставите си, или пък такива, които не са заявили гласно своята позиция по темата Русия-Украина. Така че очевидно и изкуството по някакъв начин е засегнато, и хората на изкуството също. Как възприемате вие тези действия от страна на европейските... Хората на изкуството, много спортисти също, защото аз много се интересувам от спорт, гледам спорт. Сега, такава е линията, не знам дали те с нищо не са виновни, така че аз не мога да преценя в случая. Светослав е по-крайен, той все пак е живял в Норвегия толкова години. Да. И Норвегия също много сериозни санкции и икономически. Обявиха, че ще изпратят оръжие за Украйна. Забраниха на футболните си отбори да играят мачове с руските такива. Ами те, Норвегия, имат граница с Русия горе. Аз бях много изненадан, че руснаците заплашват и Финландия и Швеция, ако влезат в НАТО. Мисля, че нямат право да ги заплашват. Въобще, светът се промени. Промени се начина, по който ние мислихме. Никой не вярваше, че може да има война 2022 година в Европа, но виждаме, че може. И е много важно светът да бъде единен срещу агресията. Това мисля аз. Нещо много любопитно прочетох, за което не знаех наистина. Признавам си, че твой син Благовест е военен пилот. Да, той завърши Кралската военно-въздушна академия и в момента е инструктор в Кралската военно-въздушна академия. Даже преди години искаше да ходи в Афганистан, но така и аз и неговата съпруга успяхме да го разубедим. Така че... Се притесняваше. Притеснявах се все пак. Той казваше, бе, татко, спокойно, те, арабите са френдли с нас, като стане напечено, идват американците. Обаче фактите са, че 37 норвежки военнослужащи са загинали в Афганистан. Това ми показваше и се опитах да го убедя, че не е безопасно да отиде там. И той ме послуша. А с нея в началото, когато ти сподели, че това ще бъде професията, която ще избере, ти не се ли опита и тогава да го откажеш? Не. Аз съм много демократичен човек и не искам да въздействам на децата си какви да бъдат и с какво се занимават. Той така реши, записа се и завърши. Неговото мнение сега по този конфликт Русия-Украина, какво е? Говорите ли си с него? Ами снощи си говорих с него. Нормално. То е Норвегия, те са абсолютно
много силно свързани с Съединените щати. Очевидно е какво казвате. Аз искам да кажа, че също говорих с мои роднини в Норвегия. Особено сина ми, който също живее в Норвегия. Той е много така активен. И всички са на страната на Украина. Не може, аз лично не виждам как може някой да не е на страната на Украина. Една страна, която без да дава всякакви поводи, е въвлечена във война. Какви качества според вас липсват на съвременните лидери? Ами, според мен им липсва отстъпчивост и възможност да се договорят. Самия факт, че има война в момента, показва, че никой не иска да отстъпи. Това е моето мнение. Моето мнение е точно обратното. Аз мисля, че им липсва решителност. Защото те трябва да бъдат решителни, защото хора като Путин разбират само от сила. Така излиза. Така излиза. Просто трябва да бъдем решителни всички и да кажем не на войната. И да на мира. Така е. Когато следите случващото се и гледате новини, и гледате всички тези кадри на безстрашни украинци, които са толкова неотстъпчиви, замисляте ли се, ако ние сме в подобна ситуация, как българите ще реагират в подобна ситуация? Как те ще се държат? Замислям се. Даже сутринта, идвайки насам, си говорихме в колата. Български... Чехме кадри на украинци, застанали пред танковете. Това е невероятно. Това е наистина. Браво на тези хора. Наистина са много безстрашни и наистина са герои, както казват. Слава на Украина, слава на героите. За нас, българите, аз се надявам, че не сме забравили какво е българският войник. Той има много победи. Ако се обърнем назад в историята, и се надявам да постъпим по същия начин. Да защитим родината си. Аз мисля, че украинският президент, който можеше да бъде евакуиран, но остана в Киев, за мен този човек е герой, както и братята Кличко. Аз лично за себе си мисля, че ако някой нападне в България, аз ще постъпя като тях. Ставам доброволец, без да се замисля. Добре, че има мъже като вас. Добре, че е той, че иначе. Кажете сега малко повече за концерта, който ще се състои утре от 12.30 в Борисовата градина. Средствата, които бъдат събрани от билети, ще отидат в подкрепа на Българския Червен кръст за децата на Украина. Какво ще чуем от вас на сцената? Ами, ние ще излезем с... Ще представим най-новата си песен с дует Мания, които също ще участват. И... Може би още една-две песни, може би най-популярните си песни ще изпееме. Доколкото знам, този концерт е организиран съвместно от Българския Червен кръст и BTV, което е похвално. Наистина тези деца, по чието родители в момента стрелят, заслужават да бъдат отпомогнати. Ние можем да пеем, с това можем да помогнем, така че... Който с каквото може който е с каквото може. Точно това исках да кажа, че който с каквото може, трябва да помогне на мира. Трябва да помогне на тези хора, беззащитни, невинни, които страдат в момента. И това е. Защото ние можехме да сме на тяхното място. Винаги трябва да знаем и да се поставяме в положението на тези хора, за да можем да вземем един ден правилните решения. Това може да се случи и на нас. Така е. Утре е неделя, почивен ден. Призоваваме хората да отидат в 12.30 в Борисовата градина. Ще слушате не само братя Аргирови и много други български звезди ще бъдат част от този концерт. Поли Генова, Мария Илиева, Любо Киров, Орлин Павлов, Граф и още звезди. Може да научите подробности и на сайта на btvnovinite.bg. Също така да кажем, че ако желаете, може да изпратите SMS на телефон 1466 на цената от 1 лев. Средствата ще отидат отново за пострадалите в Украина. На страниците на БЧК и на BTV новините може да намерите информация за това как и къде може да дарите и топли завивки, дрехи, обувки, които ще бъдат изпратени отново за пострадалите в Украина. И така, утре 12.30 в Борисовата градина, благотворителен концерт под надслов «Мир, любов, съпричастност». Благодарим ви, че сте част от този концерт и че помагате. С удоволствие помагам. С удоволствие го правим, да. И се надяваме следващия път, когато се видим тук в студиото на Култ, да бъде по-хубав повод и да си говорим за така по-позитивни неща и да бъде по-мирно тогава. Надяваме се. Надяваме се. Дано. Дано. Благодаря ви много за това участие.